Здравейте, мили хора! Искам да ви поздравя с Нова година, с Різдво на Исус на Христос и да го имате Него в сърце и наистина да го знаете, да го забелязвате този празник. И ние сега с клиент на тая много перфектна кола и той иска с нас да го поздравя вас с Новата година и с Коледа. Поздравявам ви с Рождество Христово всички, да имате Бог в сърцето си и да му служите колкото може повече. Всичко зависи от Бог, Той ни обича абсолютно всичките изключително много. Да, можете да се обадят нас, ние сме в тези дни работиме и даже сега работим. Затова, да. Аз съм много доволен, защото